тук говорим за Reels от Instagram и се да, говори за масовата, нали, аудитория. За масовия човек. Защото Reels масата от има хора. 200 000 гледания, примерно. Смятай. Искаш ли да чуем дамата, какво има да каже Дай да видим. за фаста? Това, което правим и голямата грешка, която допускаме, че хапваме много, точно в неправилното Време. До тук мисля, че сме Съгласни сме съгласни. и двамата, точно да. това, което коментирахме. Да, току-що. не може в 11 часа ти да се наядеш с хляб, мазно месо и да смушиш една ръка и след това да изядеш един шоколад и да си легнеш. Реално можеш, но не бива да го правиш Не всеки бива да ден. го правиш, да. И Това е... Още повече, нали, да го считаш за някаква норма. Едва ли не. Да. Какво ми се случи вчера, не онзи ден в магазинчето до фитнеса? Не знам как и защо реших да се намеся. Взимам си кафенце. Магазинчето до фитнес. И до мен е едно момиче, може би на около 15 години, една глава над мене, таза и 2 пъти колкото моя. Едра мацка. Аз си чакам кафенцето и я гледам, беше си взела един пакет големи тутки, беше си взела един круасан, беше си взела едно хелче и един сок. И аз такъв поглеждам я веднъж, поглеждам я втори път и съм извинявай, знаеш ли колко много захар има в тези храни, които си взела? Това не е здравословно. И тя така, брат, аз тебе, питала ли съм те, какъв ти е проблема? И аз от своя страна не съм човека, който да се меси на някой непознат. Не съм в правото си. Масово всички деца в днешно време са с брутално наднормено тегло. Да. С брутално наднормено тегло родителите им оставят по 10, 15, 20 лева и те ги дават всеки втория с хелче и енергийна напитка. Да не говорим за гадния кофеин, отделно захарта и с снаксове, чипсове, сокчета. В смисъл, от много малко места може да си купиш нещо хубаво и здравословно и качествено, но винаги можеш да си купиш нещо пакетирано, което е бъкано с трансмазини и захар, което ти бърка направо в някакви центрове в мозъка, тъй като никъде в природата не можеш да намериш храна, в която да има и мазнини, и захар. И какъв е проблема? Когато ядеш захар и мазнини, ти знаеш механизма на инсулина и как инсулинът транспортира хранителните вещества и в случая глюкозата в клетките. Когато вкараш в тялото ти мазнини и захар, панкреас отделя инсулин и той транспортира не само захарта, но той транспортира и мазнините в клетките. Говорим, ако си в калориен излишък. Ако си в калориен излишък, да. 99% от хората са в калориен излишък. Никой не е почти в калориен дефицит, освен ако не е целенасочен. Защото тялото ти няма нужда от толкова много енергия и тази енергия трябва да се складира някъде. Трябва да се складира някъде. Още повече, като вкараш мазнина под формата на мазнина, много по-лесно му е на тялото да я складира като мазнина, отколкото ако трябва да преработи излишните калории, които им вкарал. Дори от въглехидрат. Ако имаме възможността и здравето ни позволява истински фастинг на вода и на храна, много горещо го препоръчвам, защото това е единствения начин да можем да детоксикираме абсолютно всеки един от органите на организма. Това е между 16 и 21 часа без вода и без храна. За поне 3 до 6 дни. 3 до 6 дни без храна, без вода, между 16 и 21 часа. Ми бате, ти си диабетик, никакъв шанс това да го направиш. Аз нямам автоимунно заболяване, аз мисля, че ще съм пътник. Поне тя си малко си го така, нали, постля си чергата, нали, като каза, ако здравето ви го позволява. Ако здравето ви го позволява, само искам да вметна това. Един здрав организъм не би трябвало да има проблем да не яде между 12, 16, 20 часа, дори да идеш на тренировка сутринта във фитнеса на гладно, нали, да станеш, да пиеш едно кафе, да пиеш една чаша вода, да ходиш да си направиш тренировката и след това да закусиш. Ако тялото ти е здраво, това не би трябвало да е проблем за теб. Но пак говорим за по-скоро едни 12-14 часа без храна и след това... Да, ако теб ти пада кръвната захар и не можеш да се поставиш в такава ситуация, нали, да натоварваш организма, значи имаш някакъв проблем. Но това, което казва жената, за мен е невероятна крайност. Ники? Аз първо много ми стана чудно защо без вода. Да, тук също и аз съм много... Не се обоснова в този рилс. Най-вероятно ние после ще върнем там да погледнем отново подкаста дали тя обоснова защо... дали дава информация. Защо не бива да се пие вода. При положение, че казва, че пък е хубаво да се пие вода от деве и да се къпете.
Но искам сега да ви поставя в една огледална ситуация, тъй като всички знаеме, или поне хората, които ни следват и хората, които имат така относителни познания какво представлява културизма, те знаят, че културизма не е полезен спорт. В смисъл, културизма е ти си самоубиец, нали? Така. И тук мога да поспорим, но не му е сега времето. Когато един човек дойде при мен или при Васко на тренировка в фитнес залата, той казва: момчета, моля ви се, пиле ориз, не мога само така да ям, нали? Ние му обясняваме: приятелю, сега ще имаш изготвен един балансиран режим, който да помогне да постигнеш твоите цели. Защо ви го казвам това? Представете си сега, че говорихме за фастинг. Колко е хубав фастинга, как детоксикира тялото, как не знам си какво, търата. И всички щяха да са: да, тия момчета, ето, те мислят за здравето, те правят не знам си какво. Ако обаче сега ние ви кажем: яжте по 4 пъти на ден пиле с ориз, дори няма да наблегнем грамажите какви са, такова нещо нормално. Всички ще кажат: това тия културисти, не им ли писна с тези глупости, това са отживелици, не знам си какво, не знам си що. Значи вижте, едното нещо не е приложимо за всеки индивид, който ходи по улицата. Но и другото нещо, фастинга, не е приложимо за всеки индивид, който ходи по улицата. Примерно за мен фастинга наистина ще означава, че най-вероятно Васко ще трябва да ходи да ме събира от бърза помощ. Пробвай си да се изкъпиш със сок и ще видиш как ще се чувстваш. И по същия начин организма отвътре. Така че то както ще бъде лепкаво отвън, така и отвътре. Аз обичам да е лепкаво отвътре. Пиете ли вода? Се забравяме, това ми е проблема, че се забравя да пия вода. Викам: къпите ли се? Викам: да, колко често? Всеки ден, през ден най-много. И колко вода ползвате? Не знам. Много. Да, тук има право жената. Това е готино, но за жалост много често попадам на хора, които не се къпят. Изобщо. И то младежи, млади момчета, подрастващи 15, 16, 17. Няма значение възрастта, но е тенденция. Момчета, капете се, бе. Бицепсите нямат значение, ако смърдиш. Моля ви се. Да, малко. Хигиената е много важна, това е много впечатление. Идва в залата вече миришещ. Ти се чуеш: добре, бе, как успява? И Как успява? как успя така да го направиш? И после приятеля не се преоблича. Не си сменя чорапите. И... Другото, което не може, ако си тренирал с едни дрехи, следващия път не дей да взимаш същите дрехи за тренировка. Дрехите в коша за пране, пате дори на ръка да ги изплакнеш само с вода, пак е нещо. Остая на терасата да се изветри, бе, да му Да, те не ги вадат от сака, бе, даже не ги вадат от сака, бе. Оставя на терасата да се изветри. Леле, права там лежанка, бате, то направо седа такъв, то въздух не може да си поемеш, нали, Гошко? Всъщност тематиката на видеото, което изгледахме, беше, че е важно да се пие вода, нещо, което и ние ви агитираме. Васко беше далил един сегмент от миналите видеа, в който го наблегна до така степен и се надяваме наистина да виждате, че не само ние го повтаряме. Да, наистина е много важно. Тялото ни е изградено от вода, мускулите ни също са до голяма степен вода. Не може да пиеш 1-2 чаши вода за деня и примерно да пиеш по едно шише кола. Имам куп приятели, дори близки мои приятели, които основната им течност за деня е 2 литра кола. Какво се случва това с тялото ти? Не знам. Просто това се отразява след години. Тези неща действат с натрупване, тъй като човешкият организъм е невероятна машина и може да се справя с какво ли не. Трябва да пием вода, не сокове, не фрешове. Би било много по-добре, примерно да изядеш един плод и да изпиеш една чаша вода. Ако ти си яде портокал, ще изядеш един портокал и ще утолиш глада си за този крейвинг или глада си за този плод, който имаш. Ако искаш да си направиш един фреш, ти ще изцедиш 4, 5, 6 портокала. Колко захар ще вкараш с тези 4, 5, 6 портокала? Да не говорим, че обикновено повечето всъщност полезни вещества в плодовете се съдържа в ципа, в кора, в тези неща. Реално сока наистина е в голяма процент си е просто захарта, нали, фруктозата. Просто фруктоза. Да, това нещо товари черния дроб. Панкреаса отделя много голямо количество инсулин и това само по себе си
не е особено здравословно. И аз пия понякога фрешчета, Естествено. защото е приятно, свежо е, но идеята е, както казахме и одеве, не отричаме нищо, не казваме това трябва да се прави, това не трябва. Трябва да има някакъв баланс. Не може да обядвате фреш, защото до офиса ви правят фреш смутите и така. И да си казвате, ма този плод няма как да е вредно. То реално, то е наистина плод, няма как да е вредно. Никой не говори за вредно, че плода е вреден и така. Но просто като ще го ядете плода, и аз ще го целия плод, да му се не знае. тези плодове, бе. Да, бе! Много често, супер често съм попадал, дори мои познати, круасан или сандвич с фреш. Това е много ударна комбинация въглехидрати, захари, без никакви реално макронутриенти, от които тялото има нужда. Без хранителна стойност. Реално няма един фреш, 200 мл, една чаша фреш, товари повече черния дроб, отколкото да изпиеш една малка ракия. Дали? Да. Това не го знаех. Това съм го учил в спортната академия. Стига, бе, верно. Да. А пък замислете се от кутиите тия натуралните сокове, дето пиете, за какво става въпрос.